Ето ни нас! Вече сме на 3 месеца! Ние сме големи момичета. Да? Ето ни и нас. Малко сме нервни. Почнахме да хълцаме и не искаме да седим в количката. Както видяхте от предишния ми клип, Елиза беше на преглед и вакцинация при доктор Анева. Мен ме нямаше, защото бях в болница. 2 седмици боледувах, като първата седмица положението беше по-нормално. Изразяваше се в обикновена настинка, която хванахме още в самото начало, но поради режима, който имаме с Елиза, не можех да се възстановя. И когато започнах така леко да се оправям, изведнъж от нищото започна едно много жестоко повръщане с разстройство, в което последва обезводняване и се наложи да влезем в болница. Тоест само аз. Останах без коса, Елиски, мамо. Положението ми доста се влуши и се наложи мъжа ми веднага да ме закара в болница. Още след втората система се почувствах малко по-добре. Разбира се, няколко дни трябваше да прекарам на системи. Постепенно започнах да приемам и течности. Малко по малко, за 3-4 дена хапнах така около 200 грама солети. И този престой в болницата не ми се отрази добре, макар че този път не мога да се оплача от отношението на лекарите. Отново бях в кръжна болница, в инфекциозно отделение. Нямах абсолютно никакви проблеми с лекарите, всички се държаха много добре, но аз не се чувствах добре без Елиза. Нощите не можех да спя, плачех от това, че нея нямаше. Съответно от това, от тази липса на храна, драстично отслабнах за няма и седмица около 9 кг. Да. Тук съм, мамо. По тази причина мисля, че комбинацията от стрес и липса на храна се отрази много жестоко на кърмата ми. Почти спря, за денонощие вече събирам около 150-170 мл, което е крайно недостатъчно, защото Елиза трябва да приема по 130 мл на 4 часа, което сами разбирате, че няма как да стане. Да, мамо, тук съм. Много хълца това бебе. В крайна сметка ми изписаха малко нелегално един ден по-рано, за да мога да се пребера при Елиза, за да мога да възстановя по някакъв начин, доколкото е възможно, кърмата, тъй като с помпа не се получаваше. Не бих казала, че имам успех и много съм се притеснила. Сами разбирате, че в инфекциозно отделение няма как да вляза с Елиза, тъй като тя, слава Богу, за тези 2 седмици нямаше абсолютно никакви проблеми. Само се появи малко повече секрет в носа, но и това нещо го изчистваме, като топиме малко памуче в физиологичен разтвор и по този начин почистваме носа, за да може да диша. Иначе всичко друго с нея е наред. Да стискаме палци, че от тук нататък няма да имаме такива проблеми, че няма да се налага да се разделяме. Предполагам, че и аз съм и липсвала, както тя на мен. Сега ще си извадиш ли и пръчетата от устата да кажеш чао на дечковците или... Не, много са вкусни, мамо. Не ме занимавай сега. Ходи ме нахрани. И така, дечковци, това е от нас за сега. До скоро!